Не веряваш. Казахте, че нищо не е станало и ако пак го повториш, ще ти избие зъбите. Тластуша, ние се врекохме и аз съм ти съпруг. Тластуша, ние се врекохме и ти ми изневеряваш. Нищо подобно. Напротив. И това те прави кралицата на уличниците. Норбит! Спасявайте се. Мили Боже! Мили Боже! Ела тук, ела ми, ела тук. Остави ме на мира. Скапан страхливец. Уличница! Точно така ти се пада. Дано си счупил нещо. Така и така тичаш, Норбит. Защо не отскочиш до магазина? Да ми вземеш едни пушени ребърца с допълнително люцас. Докато се мъчих да те възпитам, зверски огладнях.